Здравейте от първия ден в пътешествието ни към Румъния. Ето тук съм до Дунава. Не знам дали се вижда добре. Седнал съм сутрин тук за едно кафенце. И понеже едновременно с писането на музика и истории се самоанализирам заради много неща, открих откъде произлиза тревожността ми тези дни. До някъде от въображението. Всъщност се случиха разни неща последните няколко седмици, но една конкретна случка, която се случва и преди, разбира се, и с други хора, започвам да си въобразявам и да си внушавам, когато нещо се обърка, че аз съм виновен, че хората ми се сърдят, че ги притеснявам и по някакъв начин, че се отдръпват едва ли не. Просто понякога хората имат нужда да са си сами и аз започвам да едва ли не да се опитвам да разбера така ли или не. Всъщност по този начин се оказва, че нарушавам третото споразумение на Дон Мигел Руис. Не прави предположения. През цялото време правя предположения. Ама сега, дали не сбъркахме така? Еди кой си, дали не ми се сърди, еди кой си? Това цялото седи и върти по същия начин и не ми стигат тревогите покрай работата, покрай разни семейни неща и така нататък. Ами започвам и да си въобразявам. И това цялото е от спряното въображение. Не спряното, въображението, на което не му се остава свобода и не се остава да работи. Ето затова творчеството е лековито. Защото пускаш въображението, като едно куче, дето иска да дивее и да бяга, то се натичва, изморява се и после спокойно остава да си свършиш работата. Така че не правете предположения. Чудесна седмица ви желая от Моро и до скоро.